Здравейте, приятели, днес е Кванти, аз съм Георги и всъщност наскоро излезе втори епизод на Resident Evil Revelations 2 и аз бях обещал да го започна, възможно най-скоро, така че ето го и него и да го почваме. Place? Abbasid? Whatever? Yeah. Where life begins. That Thompson's? Yeah. I'll be examining this. Oh, Walt! Keith! Shh. Get up. God, you owe me a pair of underpants. Come on in. Huh. Newbie's okay too. Oh, I knew it was you guys. any requests? Up in the middle of the woods. How about you? Some kind of rundown prison. Gabe. Gina's dead. Shit. Thompson's gone too. Yeah, but I remembered to take his bracelet. Eddie would want me to find out how it ticks. You chopped off his fucking hand? Sometimes you have to make the hard choice. Come on, let's see what's in this building. Добре, в момента това най-ново се доближава до Resident Evil 1, ако питаме, не става просто това начало на епизода. Оле, не знам, що така прави. Прави като първи епизод. 100 лага. Надявам се да не е проблем, но ще видим какво ще стане. Имам шета. Сега трябва да претърсиме тук всичко. Трон за пушката. Всъщност имам ли я? What do you want? I need to throw you at the wall and see who sticks and who doesn't. The wall, in this case, is a special virus that I injected into each of you. You what? We will all die. There's no question of that. But one of you still has a chance of dying well. I'm no lab rat. Stick it right up or I'll see an ass.
But if we've been infected with something... Oh, that man. Bitch stuck a needle in me? Just put it out of your head. Right here. Walk with me. Come on. Всъщност тук що казаха, че та, която ни е хванала, ни е инжектирала с някакъв вирус. А отдам се не види тоя лаг. Това страшно ме дрази. От самата игра е тоя лак, не е от нещо друго. Просто самия релиз е... прави някакъв проблем явно. Нека опитам да отворя. Оп, готово. Супер. Може да има нещо. О, има такова за апгрейди. Добре, трябва да намерим гориво за хеликоптера явно. И... бензин. Или на каквото там се движи. Гориво. По-точно да се каже гориво. Добре, нека и... Не съм само сигурен на къде точно върва, да, но... Нека видим тук... Ау, за малко! Хайде, къде беше? Някъде тук мисля, че беше. О, удам се не ви. Добре, последен опит права. А, добре. То път оцелих поне. Още едно такова за апгрейди. Чува се, моля се върна до къщата, понеже имаше там работна маса. И да мога си направя някой друг апгрейд. Обаче не съм сигурен, мога ли да отворя, да, мога. За момента може би сме в безопасност. В тази игра никога не е сигурно. Тук имаме нещо. Даже не разбрах какво взех, да, но... Опа, що ли казах, че сме в безопасност? Със сигурност не сме сами. Нека ви моля, вляза вътре. Да, моля. Да си направя апгрейд на оръжията. Демидж. Също трябва да го сложа отдолу. Или пък не. Добре, нека сложа damage level 1 на пушката и... firing rate. Да, мисля, че за сега съм добре. Така че нека излезем и да идем да потърсим това гориво. Не знам дали ще успея ви го покажа цялото в този клип, как намирам и двете неща, но предполагам, че това ще е първата част от самия епизод, така че вероятно ще е разделено на два или три клипа. Естествено. В някоя къща свети. Трябва да намерим ключ. Слям си мапа, да е, но... Този звук.
Този звук не ми харесва изобщо. Стой назад. Но се виж, що ми спада така фреймрейта. Нямам представа. Върви на 60 FPS в играта в момента. A fuel depository. But the entrance is blocked. Добре. Естествено, че съм предсакан. Не, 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 това не е едно добре. То стара резачка. Изобщо, ама изобщо не ми харесва. Не знам има ли време всъщност това да го отворя. Може има такива части за апгрейдване. Да му се не види за малко. Сериозно? Добре, трети опит за щастие. Хайде. Къде е това? Добре, успях. О, има още едно. Супер. А сега нека намерим как да стигнем от там. Вероятно ще има някаква бос битка, ако питате мене. Защото този звук от тази резачка... Това ми говори просто. Сега ще видите. Ще си докараме някакъв стрес тука. И вероятно ще умра. Нека идем насам да видим. Добре, трябва да вляза някакси вътре. Проблемът е, че не знам как. Трябва да намеря някакъв ключ. Нека огледам къщата за всеки случай. О, намерих правилното място. Имам преди, що не ми показва да ида някъде другаде. Това трябва да е. Сега тук ще има некоя гадина. Да, там има нещо. Тук ще изкочи нещо. Готови ли сте? О, ето. Оле-ле, взимай, взимай това. Акумулатора. Добре, трябва да сме има с нея. Оле-ле, мале, това от тия големите. Бягай. Да му се не види, хайде. Не знам, не мисля, че е нужно да се бия даже с него. Насам, хайде бързо, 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 бързо. Добре, на къде хода и аз нямам представа. От тук не мога мина. Трябва да има някакъв начин просто. Ау, той идва пак. Моля го пребия просто. Това ми е чудното. Да не харча патрони. Оле-ле, отнеси си ме. Оу, убих ли го? Да, мъртв е. Супер.
Обаче също ме тревожи ония срезачката. Тук явно трябва да има някакъв заобиколен път, не виждам друг начин просто. Нека излезем поне да му дадем на този акумулатора. Не знам мога ли всъщност. Да, супер. Дадохме му го. Трябва им как да вземем горивото сега. Просто трябва да има някакъв заобиколен път, ако питате мене. Не знам ако стрелям по една земя с пушката. То не знам земя ли е, стена ли е, какво е. Дали ще се отвори. Макар че малко ме съмнява да стане. Не съм сигурен да жертвам ли патрони. Пак то срезачката, то е тука вътре сигурно. Не знам, някъде тука е. Това е звука, който най-много ме тревожи. Поне в момента. Не съм сигурен, моля се кача тука. Не мога. Нека щупа поне това. О, идва нещо и то е голямо май. Опак то е. Хай, преби го. Толкова съм стиснат, не искам даже и да харча патрони. Хайде, давай. Уби го. Осъзнам, че тия се убиват по-лесно с козия крак, отколкото с пушка. Което е някакво супер странното. Добре, сега как да мина, не мога разбера. Това може да отнеме малко време, така че е възможно и да отрежа част. Педро! Don't scare me like that, Claire! Look, check out what I found. Добре, току-що си открихме пътя. Всъщност като пообикаляте из това градче или сълце, каквото е. Намирате е то с причината за притеснителния звук от резачка. И се оказа, че не е резачка. Как ми се светваше обаче фенера? Опа, не е така. Това ще стане сега, сигурен съм. октомври 2008, 19 октомври. Това е някакъв дневник. Оу, имаме УЗИ. Да, това вече го чех. Тук видях нещо. Муниции обаче са ни пълни, така че... Не, няма харча УЗИ-то. Нещо друго има ли? Добре, нека излеземе. Добре, нека видим къде беше това. Май беше насам. Да, ето тук беше. Сега ще стане нещо голямо обаче. Вероятно ще има някакъв бос. О, трябва да ги изтрепем тия. Айде, умирай. Къде има още?
Ау, задават се. Трябва да се трябва повече да ги отцелвам в главите, обаче да песта и муниции и всичко. Това го убих, нали? Добре, влизаме. Тук има нещо, трябва внимавам и как стрелям. Понеже всичко може да пламне. О, виж го това. Явно си помисли нещо, че не го виждам. Добре, какво? Фул. Добре, трябва да се хвърла нещо. Просто ще ползвам това. Добре, нека по най-бързи начин да стигна до хеликоптера. И да му дадем и бензина, или гъстота, или каквото е. Got to be kidding me. It's the Overseer. She's luring those things right toward us. But that's not fair! What do we do? Try to speed up the chopper repairs. Somebody kill that goddamn siren. All right, we'll take care of it. It's coming from the bar. Please get that thing fixed. Oh, трябва бързо да спреме тази сирена. Там се ви не е на добре. Нямам време, кога се бия с зомбита, направо търча напред. И да се надявам да не ме убият. Знаех си, че ще стане нещо такова. Естествено, че е заключено. Сега трябва да търса... Не може ли просто прескочи, виж това? Добре, вижте го този зад... Това чудо. Хайде, бягай. Някъде съм изпуснал нещо. Едва ли е в това ключа? Ай, нямам наистина време кола да го търсам. О, леле! Убили ме? Наистина трябва да ползвам... Да, добре, превързах се. Убиха ли го? Май го убиха. Добре, къд? Къд? Как да стигна до там? Може би от тука трябва да вляза, не знам. О, ето. Добре, стигнахме. Нека го изключим. Трябва да се защитаваме до последно. Survive the assault, оле, трябва да оцелем.
Та част е възможно да е по-дълга, може би малко над половин час. Нямам представа. Надявам се да не е прекалено дълга да е. Някой ще умре ми се струва обаче тука. И това ще е тоя Педро. Та той има пушка така че... Сега някой ще разбие вратата, имам някакво такова предчувствие просто. Един от тия големите. Хайде, хайде, избиги. Сега ще стане нещо. Просто го предчувствам. Сега ще го убият. Както си знам. Е, може го стрелям. Знах си, че ще разбият вратата. Добре, как може да съм толкова неточен? Хайде! А така умири, така има още. Щупиха прозорците, това е лошото. Педро, стоя назад. Знах си, че той ще си умре. Имал би, нали? Мъртъв ли съм? Да. Добре, всъщност след като пообикаляте малко и бягате известно време от тоя, идва помощ. Ето, хайде да скачим бързо, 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 бързо. Само тая долу да не умре, това ме притеснява. Оу, и тука има страшен лак. Нека си извадя пистолета. Добре, тая да не умре сега само. Трябва да прикривам някакси. И аз с моята точност. Добре, тя успя да скачи. Добре, трябва да го следваме това. Хайде, бързо, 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 бързо. Мойра сама се оправя. Я се надявам да не е достатъчно глупава, че да умре. Ма като гледам, доста изостана. Ой, сега ще трябва да се защитавам. Вероятно това ще е... Та част, която съм записал сега, ще е разделена на две части. Просто защото... Когато седна да игра, игра като тази, просто не мога стана. Добре, трябва да му помогна.
Добре, тук обаче вече би трябвало да спра и да ще се... Не, всъщност ще изчакате. Нека видим какво ще стане като слеза и тогава ще спра. Да, сами направи сейф. Така че да, благодаря ви вече за гледането и до следващия път. Не знам, трябва ли да сте едно? О, дома се не види. This city is my playground.